Скъпи клиенти, благодарим ви за доверието през цялата година. Ние сме тук, за да отговаряме на вашите въпроси и да съдействаме за всяка ваша поръчка. Весели празници и успешна нова година! Вашите усмивки ни вдъхновяват всеки ден. Пожелаваме ви топли и уютни празници, изпълнени с красота и радост. Вашата лоялност и доверие са нашата мотивация. Желаем ви през новата 2025 година да бъдете здрави, да бъдете щастливи и сбъдвайте своите мечти. Аз имам удоволствието да ви доставям продуктите, които обичате. Благодаря ви за доверието и ви пожелавам здраве и щастие през новата година. Ние се грижим вашите пратки да идват на време и с усмивка. Пожелаваме ви весели празници, много уют и топлина във вашите домове. А ние да сме близо до вас с мега изгодни оферти, нови продукти и най-доброто обслужване за салона ви. Пожелаваме ви весела Коледа и щастлива Нова година!